Така, ходи
Тук е интересното е, че както си виждат, но децата смеят, економичен режим на си слушайте добре участниците. Вие ще трябва да гоните лъжичката, така че не съм в някакво време ще да минава в такъв економичен режим заради бактерията. Много е тайничко, а ще ни го споделим заедно с децата от покровителна група. Имаме ли тайното желание? Имаме ли тайно желание? Да чуем родителите какво е тайното желание. Напоследък нещо ми се плаче, мисля за сестричка или братче. Казват ми не се сърди, човек се ала, аз ще се разсърдя вече. Много кукли дени в моята стая, песна ми с играчки да играя.
казва да облечем бебетата. Тук пред вас имаме 3 бебета, но преди да започнем, Чочо, дай да видим кой ще ги облича. Избери ми 3 деца и техните родители, защото децата са още малки, не могат да ги обличат. Ами, децата да носят само дрежки от кошниците, а баща Люси не да обличат. Какво ще правят? Люси и нейният татко. Аплодисменти! Ще ни спомни ли как е обличал бебета? Виктор Дончев и неговият татко. Виктор Дончев, неговият татко. Така, скъпи участници, слушайте условията на игра. Има пред вас 3 бебета. Но какво слагаме първо на бебето? Нашите участници при сигнал старт ще отиват до кошницата, която се намира пред тях. Ще вземат първо памперса, ще го донесат. Татковците ще ги изчакаме да го сложат. После ще отидат да вземат другата дрежка, която отдолу се нарича дъщеризонче. Ще сложим и нея и накрая ще донесат и жилетката, за да ни им е студено. Но всичко по реда си, едно по едно. Готови ли сте? Разбрахте ли? Добре, готови. Старт. Първо памперса. Хайде, чакайте сега да видим колко да слагат памперс. Съветно, всеки ми помогне. Я да видим колко да. Това не е толкова лесно. Браво! Следващата дрежка. Дъщеризона. Това дъщеризон много трудно. Внимавайте да не ударим бебето нещо да го повредим. По-бебето тръгне право опитваш. Сега, кое беше първо, ръцете или краката? Кое беше първо? Айде, още малко, още малко. Браво, благодаря на участниците. Бебетата са ни готови. Да, ще ни се събуди. Чочо, все има какво да кажеш. Я помиришете хубаво като мен. Вие? Като мен. Мирише ли ти на нещо? Да. На какво ти мирише пак? На мен мирише на Хвалите се прияди пак. Торта. Да. Той е Чочо. И ароматът идва от следващата ни игра. Папа е приготвила да направи вкусна торта. Донесла е много продукти, но не е донесла само орехчета. За това ще й помогнат нашите деца. Да, само малко да изчакаме Чочо да ги избере. Готов ли си? Да. Давай да видим кои са участниците. Надя, Венци. Дали ще бъде Венци? Айде, Венци. Браво. И още във върха. Ема.
Готови ли сте? Всеки от вас с тичане отива до купичката с орехи. Грабва в лъжичката само един, защото повече няма да станат. И оттам се връща обратно бавно, внимателно да сложи орехчето в празната купичка. Този от вас, който изпусне орехчето, се връща обратно в купичката, слага го и оттам пак го гребва. Така че внимавайте! Готови ли сме? Да донесем орехчето с тортата!